По сигнал на жители на град Враца за неработещи машини в избирателни секции в сградата на начално училище Софрони Врачански се отзова екип на RMTV. От три избирателни секции с опция за машинно гласуване работеше само една машина. В 32-а избирателна секция избирателите са гласували машинно до към 15 часа. Когато един от гласоподавателите упражнява правото си на вод, не изчаква бюлетината да излезе самостоятелно, а издърпвайки я с ръка предизвиква засичането на машината. Ами, хората са заинтересовани от машинното гласуване и тъй като обясняваме постоянно, нали, как се случва с гласуването, че самата машина си изрязва хартиката, просто дръпна по-рязко и тръгна хартиката напред и затова стана дефект. Представители на фирмата, които поддържат устройствата, се отзовават незабавно, за да отстранят проблема. 20 на минути. Как става процедурата? Ами процедурата става, звъним на техника, той идва, пускаме диагностика, диагностиката казва кое не работи, пломбираме, нали, махаме пломбата, оправяме проблема, слагаме пломбата и продължаваме напред. Докато в 32-а секционна избирателна комисия проблемът бе отстранен, то устройството за машинно гласуване в 33-та избирателна секция не работи и не се очаква да заработи до края на изборния ден. Ами просто причината е дефект. Дефектна. Машина, да. Техници идваха. Не се очаква да се направи машината. Тя няма да работи, избирателите няма да имат право да гласуват машина. Не, само хартия. Така до края на изборния ден в 33-та секционна избирателна комисия в начално училище Софрони Врачански желаещите да упражнят правото си на вод машинно няма да могат да го направят.